Владичке, как ти изгледа? Добро ли е? Добро е. Мора да бъде добре. Добро, тут изгледа. Да. Ние още важно информация, много по-интелигентен, по-интелигентна. Какво да правим като излезем с това? Никой път. Я ви какво има на родина? Трица. Три. А колко да ти го изхвърлиш да го направи? А вие колко года тук и си собре? Нищо не е, да, вие казвате, тя колко обеди. Законно няма, пример, обеди. Има обземя, не е страшна малата. Вие го вижте, какво работи. След колко? Когда? Човек сте ги измислили. Не, има съда. Ясно е дебил, че ма не ти дал влез. Дай му е на римсе. Абе как ти ги? Много ти не облезе. Трябва да ти изпръска бетона. Бетона става нула.